била управлявана от Ремзи, който избягал от местопроизшествието, а те идвали от Крън да си вземат цигари. С татуировките... Кой канал? Обръщам се. Няма. Значи обръщам се. И главата ми удрва в стъклото. Не, тук има пъйс. Да, бе. Еми, стават такива работи понякога. Случват не са. Това във вестниците ще го изкарвате. Стига, бе, с този фенер ми вземаш чете. Мога ли да пия? Зъба ми излезна. Чакай, ти покажа такоса. Такоса да ти покажа. Каза и версията за катастрофата. Мога да играя кочеки. Значи съм жив още. Цак, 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 Стига, бе, с този фенер да вземаш почте. цак, цак. Ревто скача и тръгва. Само на метри от инцидента е имало около 15 на тинейджери, които са се събрали на стълбите пред културния дом и станали преки свидетели на инцидента.